Коледа чука на вратите ни, подаръци дебнат от всякъде. Всеки тайничко се надява да получи нещо конкретно от близките си и много би се зарадвал, ако получи. Днес даваме шанс на нашите колеги да подскажат на близките си за какво си мечтаят за Коледа. Коледа след броени дни, ти какво си пожела? Само хубави работи и най-вече здраве. Тротинетка. Електрическа? Да. Самолетен билет до Куба. О, това звучи много интересно. Пожелавам ти да го откриеш. Благодаря, ще ви изпратя снимки след това, ако замиля. Супер, чакаме ги. Какво искаш да намериш по телхата? Голяма елха ще ми трябва, иска нова кола. Ще намерим голяма елха. $1 милион. Пожелавам ти да ги откриеш, да дадеш половината, поне за това, че ти даваме трибуна. Да, добре, благодаря. Ще задействам с... Писмото написали? Да, написал съм. Всичко е точно, значи благодаря. Може би нова кола. What do you want to find under the Christmas tree? Trip to Mexico. Мотор. Ютия. Коледа след броени дни, ти какво би си зарадвал да намериш по телхата? Нещо, което е една цел моя, т.е. да заменя стария си автомобил с нов, или по-скоро да се закупя нов автомобил. Ами искам детето ми да намери подаръците, които е писало, че иска да получи от дядо Коледа. А за мен лично нищо не искам, аз имам всичко. Това бяха най-съкровените желания на нашите колеги. Искрено се надяваме да ги намерят по телхата. Това беше от мен, Кристина. Весели празници на всички!